Това е голям потоп, голям потоп. Да, това е Равда. Равда. Супер потоп. Не виждам потоп. В момента газа във вода. Във вода газа, във вода. В момента газим във вода. Да, във вода газа. Във вода газа, във вода. Това е перфектен потоп. Такъв потоп не съм виждал до сега. Това е централната алея, крайплажната алея на Равда. Това е Равда, господа. Да. Това е Равда, Мочурище. Да. Това е централната алея в Равда. Крайплажната алея в Равда. Много ми интересно кой е Бургас. В скоро време, господа, ще паднат ледени топки. Ледени късови топчици. И някой главица ще бъде пробита. Някой главица пробита ще бъде. Това е супер потоп. Преди 25 дена правих заклинание. Ето неговия резултат. Потоп. Това е перфектен потоп. Много се радвам за този потоп. А това са детските надуваеми неща на един баровец. Утре няма да работи, той ще е на загуба. От утре потопа става още по-съвместен.